И така, здравейте, пичове! Дошли в третия епизод. Съжалявам, че в миналия епизод не казах чао, обаче обърках общата между да спра паузата и да почна от клип. За това. Ето да събрах дърво, колкото ми трябва. Не ми трябва толкова дема. Повечко ми трябва. Оп. Това планирах горе-долу. Так. И майче, ако направя ето така, ще стане точно 4. Трябва да е достатъчно голямо. Да, не, още един ред. Още два реда, айде. Мен да мине. 2, 3, 4. И последно 1, 2, 4. Добре. Чудесно. Точно така да го представя. После ще видим дали трябва да се направи две. И аз само да отида там да видя дали наблизко има село. Или трябва да разрешавам. Значи има наблизко. Това цел ли е? Коле там? Не. Така. Имам шугаркейн, не ми трябва още. Ще взема един кактус само. Да се засея. Аз си спомням за неща. Стана как стана понял, защото така ако да го гледам, малко не се лича, като се лича. Много дам съм да загледахте да играя Minecraft. Ще видите кой имам предвид, как сте така. Сега па ще кажа някакво такова много грозно работи. Ето е чудесно! Супер! 3, 4. 1, 2, 3, 4. Само ето панкайче, който съм се извъртя малко. Ще събера малко дъртел тук. Ще ми трябва. Не за къщата. Да, нещо тук за къщата. Просто вижте ли те дупки тук не ма кефят. Да се ходи турата има, значи. Златно направо. Злато, сребро, бронз. И са много метали, да знаеш. 4. 1, 2, 3, 4. 6. Колко са? Клони са 1, 2, 3. Чай, така ще направя 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 6. 1, 2, 3, 4, 7 и 1, 2, 3, 4, 8. Ето. Пут съм много по-голям, отколкото иска, бе. Както гледам, наистина стана доста големичка. Малко ще трябва да намаля. Едно куче отстрани. Едно куче отсам. Да видим сега. Сега е чудесно. Просто по-красиво от нея няма. Сега не стигат за още две колони. Иначе те са 7. Хубаво. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Готово. Тук са те трябват ни 12 още дървета. 1, 2,
И те големи числа излезнаха. Аз само броя. Не хората от това занимават, не са от някакво компютъра, няма такива. Събори. 10. Ако. Но. 2. И ще ми трябва и още за друго. Трябва да 20, да речем. 19. Аз събрам, докато не справя. Кой ми тук? Не, докато не свърши брата. И свърши. И чай. Добре. Така има още номер. Супер, 24. Били са 4. И бе, аз това Майнкрафт голяма математика го изкара, бе. Така е. Равня се. Да. Значи сега ще трябва да бъде тук. 7, 2, 3, 4. Значи те са 7, тук са 4, още 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Значи се получи. Хубаво. 1, 2, 3, 4. И тук. 1, 2, 3, 4. Добре, да ми се смене. Така, как ще искам. Някакви дупки тук да има, да ги запълвам. Има. Нещо друго някъде. Ето и ще го махна, че ма дразни, има супер многото. Ето. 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 Така. Хайде сега. Хоп. Хоп. Рим, не глупот. Още не е завършено, иначе ще става много яко. Бачкай здраво. Мачкай яко. От им също брат. И пак ще ходя с черва. Остава си пръчки. Ето дърва няма за кого ходят и цяло ще направя пръчки и едно тонче. Не знам кой ще ми е, аз нямам. Някъде има. Така. Вижте всички са само с малко захабение. Вижте тук. Само кирката не е малко захабена, което е очудващо. Но, е така. Аз имам бая храна, Съм касателно забравя. Хайде. Хайде. Така. Пробвам така сега да си ходя тук. 1, 2, 3, 4. Едно. 4. Тук ще го направя с такова. И аз нямам никакъв камък, бе. Абсолютно никакъв. О, няма за нас промина. Нека си направя. Нека. О, там така си е лава. Да си изгоря. Всичко ми трябва, нищо няма да бъде. Хайде. Странно. Така се го попълня. Искам хубаво да ми носим, не някаква деко. Няма да трябва. Вижте, да не си ударям главата, да не спам. Тук все още има дърт. Това ще е края на епизода, защото свършва времето. Безполителен год, така ми помагате.
Абонирайте се и до скоро!